Здравейте хора, аз съм Цеката 01 и това е третия епизод на нашата кариера с Ливърпул. И да, както виждате, ще играем на полуфинал с отборът на Милан. Добрата новина в нашия отбор е, че дойде младото момче Юлиан Бранд в нашия отбор от Байер Леверкузен и статовете са му наистина много добри. Както виждате, има 5 звезди на Уикфулт и на Скилмул с 19 годишен. Ляво крило, аз ще го използвам като дясно, защото нямаме дясно крило. Както знаете, играеше ни Лала на дясно крило, той не става за дясно. И за това да отиваме към матча. Добре, приятели, ето че дойде време и за матчът ни с Милан. Ще играем на Парк де Пренс, на стадионът на ПСЖ и да започваме. Айде, Дани. Дани Стърич само ще вратара. Ще успее ли да отбележи Дани Стърич? Удар на Дани Стърич и 1 на 0 за отборът на Ливърпул. Повеждаме в резултата в 11-та минута. Дани Стърич. Страхотен извеждащ пас на Джордан Хендерсън и Дани Стърич не пропусна сам също вратара. 1 на 0 за Ливърпул срещу състава на Милан. Айде, Дани, взимаш я. Дани Стърич! Успя да вземе тази топка, Дани Стърич! Удар на Дани Стърич! И какъв пропуск на Дани Стърич! Сам срещу вратаря, виждате къде прати топката. Точно над гредата. Ще справим и в тази ситуация. Симон Миньоле излиза на тази топка и я лови без проблем. Как ни разиграха в тази ситуация и нацелиха града Милан. Добре, как мога така се разминат 50 човека с тази топка? И добре, хора, свърши първо по време, водим 1 на 0. Мисля, че матчът е много равностоен, не може да се каже кой играе по-добре. И отиваме към второто по време. Пас към Емре Джан. Той към Юлиан Бранд. Замахващо на Юлиан Бранд, ще успее ли да вкара първия си гол и не. Много далече. Ще направя няколко смени в нашия отбор, защото наистина се измориха почти всички. Ще вкарам почти всички хора, които са на скамейката. Удар на Бентеке и 2 на 0! Не знам този пас как мина. 2 на 0 пас на Абел Алана и Бентеке завърши тази атака. Матча свърши. Ливърпул ще отидат на финал. Браво, момчета! Наистина много хубав пас тук на Абел Алана. Изведе Кристиан Бентеке и той със едно докосване прати топката в близкия гъл и нямаше никакъв шанс за вратаря на Милан. Добре, приятели, ето че победихме състава на Милан и Ливърпул стигнаха до финал на турнира, който е преди сезона, да видим с кой ще се паднем на финал. Мисля, че заслужено печелихме този матч, въпреки че и те имаха същите възможности, които и ние имахме. Виждате, притежанието беше повече за тях. Но мисля, че заслужено победихме и да видим с кой ще се паднем на финал. Добре, ето че Монако са свършили с Порто и Порто са ги победили 1 на 0. Значи сме с Порто на финал. Ще е наистина много интересен матч за гледане и надявам се да спечелим. Ето и една интересна оферта от Астън Вила за Алан Лана, която според мен е несериозна. Няма как да я приема. С Алан Лана ще се разделя единствено за 29 милиона. Не мисля, че ще приемат, но няма как да се разделя с него. И ето още една оферта за Фелипе Коутиньо, отново от Арсенал. И както казах в миналия епизод, няма как за толкова малко пари да продам Фелипе Коутиньо. Добре, приятели, ето го и второто попълнение в нашия отбор, което е Люк Шоу. Наистина се надявам да е много добро попълнение за нашия отбор. Ето още едно ново попълнение в нашия отбор. Хора, ето го и Джон Стоунс. Той най-накрая прие нашата оферта да дойде в Ливърпул
и да помогне за спечелването на Висшата лига. Добре дошъл! Добре, приятели, ето така ще изглежда нашия състав за финала срещу Порто, който се надявам, че ще успеем да спечелим. Ето го и новото попълнение, Джон Стоун, също така Люк Шоу вече в нашия отбор, Болда Кейта и Юлиан Брандт, както разбрахте от предишния матч. Надявам се, че с тези попълнения ще успеем да спечелим този финал. Да отиваме към матча. Добре, приятели, ето че дойде време за дълго очаквания финал. Порто срещу Ливърпул. Да видим дали ще успеем да спечелим този турнир. Знаете колко много пари дава. Дава 10 милиона наградния фонд и надявам се да се представим добре на този финал и да спечелим. Страхотен пас на Болде Кейта към Юлиан Брандт. Той успя да стигне тази топка. Юлиан Брандт навлиза навътре. Юлиан Брандт, ще стреля ли Юлиан Брандт? Удари, Дани Стърич! Дани, ти правиш там, бе, човек, бе! Видяхте просто Дани Стърич, как спря тази топка да не влезне във вратата? Джеймс Милър има най-добрите статове за фаулове. Да видим, ще успея ли да вкарам този фаул. Удар на Джеймс Милър! Не беше толкова близко, но беше опасно за вратата на Порто. Джон Стоунс. Тук къде видяхте фал, бе, братле? Къде фал видяхте, бе? Само фал нямаше тук. Миньоле! Миньоле! Да, бе, как мога да обистиш на тази топка, бе, човек, бе? В най-важния матч... Е, пати тъпя гол, бе. Бегай, бе, братле, бе. Добре, бе, Джеймс. Джеймс Милър със страхотен пробив. Какво ще направим в тази ситуация? Пас към Дани Стърич. Няма засада. Удар на Дани Стърич. Спасяване. Удар на Джеймс Милър. Добре, хора. Тук малко проблеми с джойстика. Падна му батерията. Точно когато вкара гол. От радостта ми изпадна кабела от джойстика и му падна батерията. Но продължаваме. Добре, изравнихме резултата. Най-накрая. Наистина, страхотен пас към Дани Стърич. Той би вратара спаси, но Джеймс Милър не прощава. Един на един. Браво, момчета. Добре, бе. Браво, бе, Джеймс, бе. И добре, хора, първо по време свърши. Наистина, много хубав матч се получава. Изравнихме, което беше заслужено. И да продължаваме с второто по време. Ще направя няколко смени в нашия отбор. Ще извада Емре Джани, ще пусна Джоан, защото е по-бърз в средата. Трябва ни по-бързи играчи. Ще сме на Юлиан Брандт, ще пусна Джордан Айп. Знаете какъв турнир прави Джордан Айп. И да продължаваме към второто по време. Ето ги смените. Джордан Айп влиза на мястото на Юлиан Брандт и Джоан на мястото на Емре Джан. Добре, хора, ще бия фала с Дани Стърич. Надявам се да успея да го вкарам. Дани Стърич! Страхотен фал! Джордан Айп! Как не можахме да вкараме в тази ситуация? Страхотен фал на Дани Стърич! Но вратаря спаси удари в градата и после добавката на Джордан Айп беше много далеч. Добре, момче. Пас към Джоан. Джоан! Той към Джордан Хендерсън. Удар на Джордан Хендерсън! Там той беше блокиран от играч на Порто. Пас към Джордан Найп, той не може да се пребори за тази топка, но Джеймс Милър я взе. Пас към Болде Кейта, ще успее ли да вкара първия си гол за нас? Болде Кейта, втора греда! Каква греда на Болде Кейта, бе! Стига, бе, човек, аре, влезни, бе! Тук има фал за нас, не знам това фал откъде го свириха, но сега да видим Джеймс Милър ще успее ли да отбележи в тази ситуация. Удар на Джеймс Милър. И вратара спасява. Този вратар просто извади всичко, което имаше в неговата врата за изваждане. Няма просто какво да кажа. Добре, тук защо трябваше ме спъжи, братле? Добре, приятели, ще направя и последната си смяна. Също няма да е последната. Ще извадим и Джордан Хендерсън, защото ни трябва малко по-голяма бързина в средата и ще вкараме Адам Алана и се надявам с тези смени да успеем да
обърнем матч и да вкараме втория гол. Пас към Джеймс Мюнер! Блокиране този шут на Джеймс Мюнер, удар на Бентеке и вратара отново спасява. Джордан Айп, пребори се за тази топка, Джордан Айп. Джоан, удар на Джоан и отново рикошет. Не влиза тази топка, братче. Сега центриране. Дай, пас към Джоан. Джо, какво направи? Добре, добре, взе си. А това е Джеймс. Джеймс Мюнер. Навлиза навътре Джеймс Мюнер. Ще успеем ли да вкараме 10-та минута? Айде вкарайте, ама yes! И най-накрая вкарахме втория гол в 10-та минута. Мамка му най-накрая. Не знам кой вкара, да лалана ли е това. Не, кой е това? Това е Джоан ли е това? Джоан! Джоан! Златната резерва в този финал. Джоан отбелязва втория гол. При това с глава. Какъв матч, дами и господа, просто не знам какво да кажа, вече направо поудявам тук. Най-накрая влезна тази топка и точно когато трябваше, накрая в 90-та минута. Трябва да издържим до края на матча. То съдява. И добре! Съдята свири! И хора, спечелихме турнира. Според мен напълно заслужено. Както виждате, имахме 50 положения. Но най-накрая в 90-та минута Джоан вкара с глава, което не се случва много често. И няма как и Керкасия с вратара на Порто да е доволен, че те загубиха, но ние сме напълно доволни. Ето я и купата, момчета, напълно заслужено спечелихте. Браво, момчета, и съм доволен от абсолютно всяко попълнение, което взехме от всички новите. И браво, хора, заслужено спечелихме този турнир. Добре, приятели, просто няма какво да кажа. Искам да видите ударите, притежанието на топката. Виждате просто, имаме 13 шута, 9 в очертанията, само 2 гола. И то какъв втори гол на Джоан с глава в последната секунда на матча, може би. Джоан успя да вкара и нормално той да играч на матча. Наистина много добър матч за нас и мисля, че наистина много добре се получи. Stoke City са приели офертата, която предложихме на Джак Бътланд от 23 милиона. Надявам се да успеем да вземем този наистина много добър и перспективен млад английски вратар. Виждате, още е на 22 години, 79 оверал. Мисля, че ще е добро попълнение за нашия отбор. И ето, че дойде една оферта от Фулан за Джо Гомес да отиде за една година под наем. Той е един много добър перспективен млад играч. Затова ще го дадем за една година под наем да се развие, защото няма как да има толкова голям шанс в нашия отбор да играе като титуляр и да се развие. Байер Леверкузен предлагат оферта за Мартин Шкъртел от 10 милиона и 500 хиляди, която аз ще приема. Няма да се пазара за повече пари да го взима Мартин Шкъртел да играе при тях. Добре, приятели, ето че и Джак Бътън прие нашата оферта, която му предложихме 23 милиона и Симон Миньоле плюс него. Направо да го взимат Симон Миньоле в Сток Сити, да ни дадат Джак Бътланд и да продължаваме напред. Ето така ще изглежда нашия състав през новия сезон. Виждате, всяко попълнение, което исках да взема, дойде в нашия отбор и последното е Джак Бътланд. Виждате, направихме 1, 2, 3, 4, 5 много добри трансфера, които се надявам, че ще допринесат към спечелването на нашата титла. И това ще е от нашия трети епизод на нашата кариера с Ливърпул, която мисля, че се получава до сега доста добре. Надявам се и на вас да ви харесва. Виждате, през следващия епизод ще изиграем първия си матч за Висшата лига през новия сезон. Надявам се и клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк и може да се сабскрайбнете от мен. Чао, чао!